O, v lani. Odtěnou do kraje na světě. Znám. Jasnej čuch. Там няма може да продължим, бе. О, Влади, видя ли бе, пише Land and Permitted. Кацането разрешено. Чу ли бе? Пише кацането разрешено там. Яко, а? Петнайсет мили в час по пясъка, Владо! Че е тука някъде е мостчето. Е там, където е кабинката. Смятай, че е на тази баш. Наляво, давай. Идеално.